Днес се намираме в сърцето на Подбалкана, град Сопот. Той е сгушен в подножието на Стара планина. Градът възрожденски дух, с кълдъръмни улици и с история, която се усеща във въздуха. Сопот е едно от онези места в България, които не просто пазят миналото, а го разказват чрез своите къщи, чрез манастирите и чрез имената, които са оставили следа в националната ни памет. Тук е роден патриархът на българската литература Иван Вазов. Тук са израснали и неговите братя, личности с огромен принос за българската държавност и култура след освобождението. Семейство Вазови е символ на будния български дух, на слово, борба и отговорност към родината. Докато вървя по тези улици, няма как да не усещам връзката между миналото и настоящето. Колкото по-нагоре, над града, отивам, стигам до едно място, където всеки българин поне веднъж в живота си се е почувствал истински горд, особено когато е 3 март, какъвто е денят днес. Натам съм се запътил и аз, към символът, който казва повече от 1000 думи. Аз съм българче. Погледнат от високо, Сопот изглежда спокоен и малък, но историята му е всичко друго, но не и малка. Смята се, че селището съществува още от времето на Второто българско царство, а през Възраждането се превръща в един от най-важните занаятчийски и търговски центрове в Подбалкана. В средата на 19 век градът наборява около 10 000 души, впечатляващо число за онези времена, с развити занаятчийства като абаджийство, кожарство и търговия, които носят заможност и самочувствие на местните хора. Сопот обаче преживява и тежки моменти по време на Априлското въстание. През 1876 г. градът е опожарен, а голяма част от населението е принудено да напусне домовете си. Въпреки това, сопотчани се връщат и възстановяват града. Днес Сопот е град с около 8000 жители, запазили възрожденската атмосфера и гордостта си, а когато говорим за дух, няма как да не се върнем към дома на едно семейство, което превръща този малък подбалкански град в част от културната карта на цяла България. Затова сега се отправяме към къщата на Иван Вазов, място, където започва историята на най-известната българска литературна фамилия. Сега се намирам в дома на Иван Вазов, къща, която не е просто музей, а жива памет за едно българско семейство от епохата на Възраждането, построена в типичния за онова време възрожденски стил, с просторен двор, високи довари и дървена чердаклия. Тя е съчетавала уют, ред и достоинство. В стаята за гости са се водили разговори за търговия, за политика, за съдбата на България. Тук семейството е посрещало будни хора, учители, революционери. Кухнята, сърцето на дома, е събирала всички около огнището, където майката Съба Вазова е възпитала децата си в труд, вяра и родолюбие. В спалните, семпли, но подредени, са израствали бъдещите общественици, военни, министри и писатели. Тази къща не впечатлява с разкош, а с стойността си. Тя е символ на онзи български дом, в който се раждат не просто деца, а характери. Дом, в който словото има сила, а родината – смисъл. И когато излизаш от тук, не си просто посетител на музея. Излизаш с усещането, че си докоснал корена, а Сопот остава зад гърба ти не просто като град, а като люлка на българщината. Горд, непреклонен и жив в сърцето на всеки от нас.